От зората на човечеството, ние хората създаваме и консумираме различни видове алкохол от почти всичко, което може да ферментира. Ако сте от тези, които са опитвали уиски, ракия, бира, водка, вино и не е вашето нещо, то днешните питиета със сигурно ще ви откажат завинаги от алкохола. Аз съм Слави и сега ще ви представя топ 10 алкохолни напитки, които обаче ще ви откажат от пиенето. Ако подобно съдържание ви харесва, то абонирайте се за канала, бе хора, напълно безплатно е, пък и ако притиснете тази камбанка, тя ще ви известява за минимум 2 видеа на седмица. Промокодовете за отстъпки от сайтовете, както винаги, са изписани тук и тук, а в новата ми книга 50 невероятни загадки ще четете някои наистина доста интересни тайни. Нея, както и останалите от серията Топ Мистериите, може да се закупите от линкчетата долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Днес ви питам, вие пиете ли алкохол и ако да, какъв най-често? Дръснете по един коментар и да видим. Номер 10. Оризово вино с... ще видите. Някои алкохолни напитки имат доста странни имена, но пък са с приятни и вкусни съставки. В този случай обаче не е нито едното, нито другото. В Китай и Корея още от древността правят едно специфично вино с бебета мишки. Да, много добре ме чухте. Бебета мишки. В България изпитваме панически ужас от тези вредители и се опитваме да се отървем от тях всячески. Дали чрез котки, отрови или капани, ние ги унищожаваме. Но явно в другия край на света предпочитат да си ги пиват. Ето ви как се прави. Взимате 10-15 новородени мишлета, които не трябва да са по-стари от 72 часа. Задължително е те да са все още слепи и буквално ги давете в бутилка оризово вино, докато спрат да мърдат. След това оставяте виното с тях да ферментира около 14 месеца и готово. Става за пиене. Хора, които са опитвали тази напитка, твърдят, че има вкус на бензин. Но дори и това не е всичко. Традицията повелява във всяка чаша да има по едно мишле, което трябва да изядете. Давала тонус и лекувала бъбречна недостатъчност. Естествено, медицински доказателства за това твърдение няма. На здраве и бон апети, какво да ви кажа. Номер 9. Ликьор с 3, ще видите. Тежи Самбян Джио. Че то даже се звучи вкусно, бе хора, като някой ястие с 3 вида месо, гъбки и оризче от китайския ресторант. Бето, че е с ориз, с ориз е. Че е с месо, с месо е. Само, че оризът е във формата на ликьор, а месото представлява 3 вида животински пениса. Един от тюлен, един от елен и един от куче. Към цялата тази странна комбинация се добавя женшен, както и някои други билки, и така алкохолното съдържание на Тежи Самбян Джио става 30%. Родината, както сигурно се сетихте, е Китай. И тези, които я пият, твърдят, че действа на мъжете като виагра и дори помагала в растежа на мъжеството. Имала вкус на развален протеин с нотки на остър оцет и сок от сини сливи. Бил лесен за пиене, че и дори малко сладникав. Бутилка с такова питие може да намерите в повечето супермаркети в Китай на цена от около $25. А за сериозните ценители се предлага бутилка с тигров пенис на цена от $5000. Номер 8. Шотове с... ще видите. Отново пътуваме до Китай, откъдето идва и тази убийствена напитка. Шотовете се правят от оризово вино и изтискан сок от змийска жлъчка. За да се насладите напълно на това питие, трябва да може да ловите змии. Друго си е да си я хванеш сам, пък и задължително трябва да е отровна. Нещо от сорта на кобра, черна мамба, пепелянка, каквото намерите. Порвате я, докато е още жива, и точите сока от жлъчката в чаша, добавяте оризово вино
и пиете некс като шот. Напитката се оказва древно традиционно питие, за което са вярвали, че има много силни лековити свойства и че дори може да съживи мъртвец. Тези, които са я опитвали, казват, че има земен, леко сладникав вкус, докато присъствието на змията му придава рибен оттенък. Въпреки че змийските шотове се правят от отровни змии, те са безопасни за пиене, тъй като етанолът в оризовото вино неутрализира отровата на змията. Номер 7. Коктейл с... ще видите. Създаден през 1973 година, коктейлът Sour Toe, или кисел пръст, се е превърнал в нещо като традиция за град Доусън, Канада, и ето какво представлява. Истински човешки пръст, който е дехидратиран и консервиран в сол, се използва за гарнитура на напитка по ваш избор. Твърди се, че пръстът е от крак и е принадлежал на миньора и рибар Уи Линкен, на когото през 20-те години на миналия век се наложило да ампутират палеца. Той го е запазил в буркан с алкохол в каютата си с помен, но 50 години по-късно местният капитан открива буркана с пръста и го занася в салона на заведението. Там той започнал да го слага в напитките на онези, които били достатъчно смели да я изпият. Възможно е да се комбинира с всяка една напитка, но има едно правило. Може да пиете бързо, може да пиете бавно, но задължително трябва устните ви да докосват ампутирания пръст. Номер 6. Саке с... ще видите. Просто няма как да пропуснем японците, особено когато говорим за нещо гадно за пиене или за ядене. Хабу саке, или окинавско змийско вино, не е нормалната алкохолна напитка и всъщност трябва да сте доста смели, за да я пиете. Змията, която принадлежи на семейството на пепелянките, се хваща жива и се поставя в лед, докато не замръзне. След това вътрешностите й се отстраняват и се зашива обратно. Тялото й се поставя в бутилка саке в позиция на атака, защото при отварянето на бутилката се вярва, че змията уж имала сила за последната си захапка преди да умре. Отрова няма, защото, както знаем, алкохолът я разгражда. Една бутилка хабу саке изобщо не е ефтина. Цената започва от 500 лева и практически не може да се намери извън Япония. По-конкретно ще трябва да отскочите до Окинава, защото змията, която е рядък вид пепелянка, се среща само там. И така, скъпи приятели, в средата сме и всички от вас, които са стигнали до тук, означава, че са супер корави. Благодаря! Праските по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме, защото ето сега започва теста да видим колко всъщност корави сте. Номер 5. Уиски, направено от... ще видите. Джеймс Гилпин е британски дизайнер и изследовател, който работи върху внедряването на нови медицински технологии, но също е болен от диабет тип 1. Имайки доста добри познания по биология, той успява да направи уиски от урина. Да, правилно чухте. Урина, и то не каква да е, ами от възрастни диабетици, защото е богата на захар. Урината се пречиства, като молекулите на захарта се отделят, за да ферментират и след това се добавят наново, за да се получи уискито. Слагат се и смеси от други напитки, за да придадат цвят, вкус и вискозитет, и продуктът се бутилира с името и възрастта на източника, от който е дошла течността. Според създателя, уискито му има и лечебни свойства. Представете ли си, бе хора, взимате бутилка и четете на етикета 89 годишно уиски от урината на баба Тонг. Номер 4. Водка, направена от... ще видите. Учени от университета в Портсмут създадоха водка, която нарекоха Атомик, защото е приготвена от зърно и вода от радиоактивната зона покрай Чернобил. Това е първият продукт в целия свят, който идва от тази зона след инцидента. Изследователи твърдят, че е напълно безопасна за пиене,
въпреки че са открили известна доза радиоактивност в суровината, от която е направена напитката. Радиацията е над допустимата граница, но при дестилирането се намаля до неоткриваемо ниво. Водката е с 45% алкохол и цената за една бутилка е $90. Не се знае обаче каква е ситуацията при по-продължително пиване през годините. Макар най-ново да се превърнете в някой Хълк и да вдъхновите нов филм на Марвел. Номер 3. Коктейлът на Ким Чен. Ще видите. Напоследък по новините отново гледаме Ким Чен Ун и ракетите, които изстрелва насам натам. Всички сме чували за частният му самолет, който обслужва личните му пътувания и някои доста странни капризи от типа на хапване от Макдоналдс, маркови алкохоли и други глезотийки, които пилотите му могат да доставят. Малко хора обаче знаят за комичния му любим коктейл, тематично наречен атомна бомба. Рецептата е уникално лесна и дори звучи вкусно на фона на останалите коктейли в тази класация. Значи слушайте внимателно. Взимате един Биг Мак, пържени картофки, млечен шейк, барбекю сос, диетична кола и скъпа водка, слагате всичко в блендера и пасирате до хомогенна смес. Сипвате във висока чаша и вуала! Вече имате ядрената бомба на Ким Чен Ун. Всъщност, коктейлът е направен за да усмива севернокорейския лидер и беше се превърнал в нещо като предизвикателство в YouTube. Ако това видео направи 50 000 лайка, обещавам да си направя този коктейл и да го изпия пред вас във видео. Така че се чува дали да ви стимулирам да лайкате или не. Номер 2. Ферментирало мляко от... ще видите. Пренасяме се в Монголия, където ако не сте консумирали една напитка, то все едно не сте били там. Нейното име е кумис. Идва от древни времена и представлява ферментирало мляко от кобила. Съдържа около 2,5% алкохол и може да доведе до леко опиянение. Вкусът му е описван като леко кисел, наподобяващ айрян. Каквото и да си говорим, това е тип вкиснато мляко с алкохол. Древните вярвали, че който го пие, може да направи връзка с небесните богове. Явно бая трябва да са пили от него. Има си и специален начин за пиене. Ако някой случайно ви предложи чаша от него, вие трябва да я вземете, да топнете котрето си първо, да го оближете, гледайки към небето с благодарност и след това, братче, next. Номер 1. Царевица сдъвкана от... ще видите. Чича или чича, не знам, е много специфичен вид бира, който може да се открие единствено в южноамериканската държава Перу. Типична е за селца, разположени високо в Андите, където жени взимат шепа царевични зърна, дъвчат ги, докато не станат на каша, след което ги изплюват в съд с топла вода. Тази смес се оставя на подходяща температура, за да ферментира и след това на здраве. Получава се жълтеникава мътна смес, която имала кисел вкус, напомнящ леко на бира, но не съвсем. Слюнката от жените, които са дъвкали царевицата, помага при ферментацията и, вярвате или не, пречиства сместа. Алкохолното съдържание е около 6% и цената на една такава чаша може да достигне до 50 лева. Доста скъп деликатес, който със сигурност не бих пробвал. Я сега да видя най-здравите от вас. Пишете ми набързо един коментар с това, коя напитка бихте избрали, ако задължително трябваше да изпиете някой от всички, за които ви споменах. Действайте долу и бъдете креативни, защото много искам да видя вашите коментари. Хаштаг бонус. Вино от... не е за гледане. Многократно трих и връщах обратно бонуса от тази класация и много се двоумих дали да ви казвам за него, но все пак реших да го оставя, защото е част от южнокорейската култура. Ще стоя през цялото време на камера, защото сърце не ми дава да ви покажа тези неща. Въпреки това, зад мен ще оставям някои нотки на кадри,
така силно затъмнени. Въпросната напитка се прави от дестилиран зърнен алкохол с ферментирали човешки фекалии и се нарича тунгсуло. Напълно реално нещо е, не се базикам и може да проверите в интернет, ако искате още информация. Най-фрапантното е, че я консумират с медицински цели и помагала уж при фрактури на костите. Казвам ви, че онези в ония край на света са тотално откачени, вие не, супер яки са, кей-поп до дупка, Ако не сте повърнали, дайте палец нагоре. А ако сте, съжалявам. Абонирайте се супер лесно за канала, като натиснете кръгчето с моята снимка ето тук и след това дайте една камбанка, за да не остава самотна. Ако пък имате още свободно време, може да цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук и да научите още неща за супер странния свят, в който живеем. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!